Мислех, че съм загубила всичко онзи ден, докато не се събудих в прегръдките на мъжа, който пазеше най-голямата тайна в живота ми. Преди да се потопим в това вълнуващо пътешествие, не забравяйте да харесате, да се абонирате за канала и да ни кажете в коментарите откъде слушате нашата история и се пригответе за вълнение. Беше онзи час на деня, в който дори въздухът изглежда уморен. Стоях на спирката до булеварда в Пловдив, с папката с документите си притисната към гърдите, сякаш можех да задържа последните остатъци от живота, който се разпадаше между пръстите ми. Очите ми пареха, но отказвах да плача. Не и там. Не и след начина, по който ме уволниха. Тихо, хладно, без да ми позволят дори да попитам защо. Само едно изречение. Не отговаряте на новите стандарти. Нищо повече. Седнах на пейката, но светът около мен плуваше. Хора минаваха, едни говореха по телефоните си, други се смееха, трети бързаха на някъде. А аз се чувствах невидима, излишна. Все едно някой беше изтрил името ми от списък, който никога не трябваше да пипа. Опитах да дишам, но дробовете ми се стегнаха. Сякаш всичко тежеше толкова, че тялото ми отказваше да го носи. Вятърът разпиля косата ми, а шумът от автомобилите се сливаше в една монотонна, притискаща лента. И тогава усетих, че се губя. Земята се наклони леко под краката ми. Дланите ми се изпотиха. Опитах се да хвана ръба на пейката, но пръстите ми не ме слушаха. Един мъж, стоящ наблизо, се обърна за миг към мен, но веднага продължи разговора си, сякаш бях просто част от фона. Добре съм. Само да поседя малко. Прошепнах сама на себе си. Но тялото ми вече беше решило вместо мен. Първо звукът изчезна. После образите се размиха. Накрая всичко стана бяло, като мъгла, която ме погълна отвътре. Когато се върнах към реалността, първото нещо, което усетих, беше мирисът. Скъп парфюм, борови нотки, топлина на тъкан, която не познавах. Второто, че не лежах на земята. Бях в нечии ръце. Меки, силни, стабилни ръце. Отворих очи рязко. Сърцето ми прескочи. Небето беше над мен, но от двете страни виждах очертанията на нечие лице. Мъжко, красиво, със силна челюст и тревога в очите. Сякаш се беше вглеждал в мен много преди да падна. Сякаш знаеше как изглеждам дори с затворени очи. Спокойно, каза той тихо. Гласът му бе толкова нисък и топъл, че почти се разплаках. В безопасност сте. Примигнах няколко пъти. Опитах да се изправя, но той притисна леко рамото ми. Внимателно, уважително, само колкото да ме задържи. Припаднахте, добави той. Държах ви да не паднете. Седях в ръцете на непознат милионер. Не знаех, че е такъв, но всичко в него говореше за това. Костюмът, часовникът, увереността, начинът, по който дишаше, сякаш беше свикнал да носи тежестта на светове, а не на хора. Кой сте? Прошепнах. Той се усмихна едва. Не самодоволно, а с облегчение. Сякаш чакаше точно този въпрос. Някой, който се радва, че отворихте очи. Трепнах. Той ме постави внимателно да седна на пейката, като че ли бях от стъкло. Видях ви да работите там. Кимна към сградата на фирмата, която току-що ме беше отхвърлила. От месеци минавам покрай този офис. И винаги сте била различна. Сърцето ми заблъска. Какво искате да кажете? Не ви познавам. Той се загледа в пръстите си за миг, сякаш търсеше правилните думи. Аз ви виждах. Много преди да ме видите вие. Студ премина по гърба ми. Наблюдавали сте ме? Не така, каза веднага той. Не мислете за това по грешния начин. Просто пое въздух. Вие сте човек, който носи светлина. Дори когато сте счупена. Гледах го онемяла. Кой беше той? Защо говореше така? Защо държеше ръката ми, сякаш му пука повече, отколкото на всички, които познавах? Работех в съседната сграда, продължи той. Гледах ви всяка сутрин на спирката, всяка вечер, когато се прибирахте. И днес видях как излязохте разтреперана. Как седнахте, как се опитвахте да не плачете и как изведнъж се срутихте. Усетих как въздухът около мен натежава. И за това ме хванахте? Той кимна. Не можех да ви оставя да паднете. Не и вас. Аз съм никоя, казах тихо. Той поклати глава бавно. Не, Мария.
Замръзнах. Как? Откъде знаете името ми? Той се усмихна. Тъжно, красиво. Сякаш носеше отговор, който самият той не знаеше как да даде. Следя ви отдавна. Сърцето ми се сви. Колко отдавна? Той се наведе леко напред. Очите му блестяха странно, неопасно, а дълбоко, като че ли пазят тайна, която е твърде тежка за него самия. От деня, в който спасихте живота ми, почувствах как кръвта ми изстива. Аз? Какво? Той преглътна. Не си спомняте, нали? Не. За какво говорите? Тогава той каза нещо, което обърна света ми в една секунда. Вие бяхте единственият човек, който ми подаде ръка. В най-мрачния ден от живота ми. И аз ви търся от тогава. Усещах как гледката на булеварда изчезва. Как звукът на улицата потъва. Как времето се разтяга. Но защо чак сега? Успях да прошепна. Той вдигна поглед. Очите му потъмняха. Защото днес някой друг също ви търсеше. Стомахът ми се сви болезнено. Какво? Какво искате да кажете? Преди да припаднете, прошепна той. Видях мъж да върви след вас. Мъж, който не откъсваше очи от гърба ви. Светът около мен се разби. Седях на студената метална пейка, а в гърдите ми всичко се свиваше, сякаш невидима ръка стискаше сърцето ми. Думите му се врязаха в мен по-силно от болката, която усещах след припадането. Мъжът вървеше след вас, повтори той потихо. Сякаш не искаше да ме изплаши още повече, но думите така или иначе се забиха в мен като лед. Как изглеждаше? Успях да изрека. Макар че гласът ми бе по-близо до шепот, отколкото до говор. Той се поколеба за миг. И точно това поколебание ме парализира. Ако нещо е добро, не се колебаеш да го кажеш. Колебаеш се само когато е лошо, заплашително. Или твърде близо до истината, която човек не иска да произнася. Не видях добре лицето му, каза накрая. Качулка, тъмно яке, бърз поглед, но... Спря. Но, повторих. Но не беше случайен минувач. Тези думи паднаха между нас като камък. Изправих се рязко. По-скоро инстинктивно, отколкото осъзнато. И светът около мен се завъртя леко. Той веднага хвана предмишницата ми, за да ме стабилизира. Докосването му бе едновременно внимателно и уверено, като че ли беше държал безброй жени, паднали от страх, но точно тази, аз, беше различна. Не искам да ви плаша, продължи той тихо, но онзи мъж не вървеше просто след вас. Той се приближаваше. Прекарах ръка през лицето си, опитвайки се да се събудя от усещането, че нещо невидимо ме наблюдава, преследва, очаква. Може би е било случайност, прошепнах, но думите прозвучаха кухи дори в собствените ми уши. Той поклати глава бавно. Не беше случайност. Погледнах го, търсейки обяснение, някаква логика, която да ме спаси от надигащата се паника. И тогава в очите му проблесна нещо друго. Не страх, не тревога, а вина, болка. Сякаш той знаеше повече, отколкото ми казваше. Има нещо, което трябва да знаете, каза той, като внимателно ме накара да седна отново. Но не тук, не на улицата. Защо? Защото ако онзи мъж още е наблизо, той погледна през рамото ми, напълно естествено. Но аз замръзнах. А не трябва да чува това, което ще ви кажа. Студ премина през ме. Обърнах се инстинктивно, но той сложи ръката си на рамото ми. Не да ме пипа, а да ме спре. Не гледайте назад, прошепна. Гласът му беше толкова тих, че почти не го чух. Точно това го направи още по-страшен. Добре, казах едва чуто. Тогава, къде да отидем? Той поедъх, сякаш се готвеше да направи решение, което отдавна е обмислял. Ще ви заведа в офиса ми, 5 минути път. Сигурно е. Офиса ви? Попитах. Но, кой сте вие всъщност? Той се усмихна тъй леко, че едва я забелязах. Човек, който дължи живота си на вас. Отново тези думи. Същите, които обърнаха стомаха ми в първия миг, когато ги произнесе. Но аз не ви познавам. Не още, каза той. Но аз ви познавам отдавна. Не можех да дишам нормално. Имаше нещо в начина, по който ме гледаше. Не обсебващо, но изпълнено с чувство, което не разбирах. Моля ви, обяснете ми, казах. Кога съм спасила живота ви?
Той бавно се изправи, подаде ми ръка да стана и аз я поех. Пръстите му бяха топли, стабилни. Нямаше колебание, нямаше нерешителност. Всичко ще ви разкажа, обеща той. Но преди това трябва да направим едно нещо. Какво? Погледът му се премести към улицата. Към мястото, откъдето според него мъжът е гледал. Да се уверим, че няма да ни последва. Стомахът ми се сви. Как? Ще разберем. Той се обърна към мен със странно спокойствие. Защото мъжът, който ви наблюдава, гласът му стана още по-нисък. Наблюдава и мен от известно време. Изтръпнах. Какво? Да, каза тихо. И двамата сте в опасност. Само че... Той направи крачка по-близо, толкова близо, че можех да видя отражението си в очите му. Вие сте причината той да се върне. Сякаш въздухът се изпари. Кой е той? Извиках. Кажете ми най-сетне. Той отвори уста да отговори, но нещо зад мен го накара да замръзне. Очите му се разшириха. Не се обръщайте, прошепна. Тялото ми се вкамени. Защо? Успях да прошепна. Той издиша бавно. Защото мъжът току-що излезе от сянката. Замръзнах така, както човек замръзва само веднъж в живота си, когато разбере, че опасността вече не е спомен, не е страх, не е въображение, а присъствие. Усещах го зад гърба си. Не го виждах, не чувах стъпките му, но въздухът се промени, стана тежък, по-студен, по-плътен, като че ли някой раздвижи сенките наоколо. Вървете с мен, прошепна милионерът, без да откъсва очи от точката зад мен. Бавно, не тичай, не го провокирай. Краката ми не ме слушаха. Дъхът ми беше плитък. Нямах сили да отговоря. Но той внимателно се приближи и постави ръката си на лъкътя ми. Движение толкова внимателно, че сякаш се боеше да не ме счупи. Само с този допир успя да върне контрол над тялото ми, поне за момент. Тръгнахме. Бавно. Сякаш вървях по тънък лед, под който се виждат тъмни води. Не се обръщай, повтори той, макар че вече го знаех. Инстинктът ми крещеше да погледна, но нещо по-дълбоко, нещо древно, животинско, ми забраняваше. Усетих стъпка. Не наша. Втора. Трета. Всяка потиха от предишната, като че ли онзи, който беше там, се учеше как да се движи без звук. Милионерът се наведе леко към мен. Гласът му едва докосна ухото ми. Ако направи крачка по-близо, аз ще го спра. Заклевам се. Не знаех защо, но му повярвах. Не защото беше богат, а защото гласът му звучеше като човек, който вече е губил нещо важно и няма да позволи да го изгуби пак. Още една стъпка. Много близо. Толкова близо, че вече усещах топлината от нечие тяло зад мен. Или може би беше студ. Не можех да различа. Още малко, прошепна той. Още 5 метра и сме на ъгъла. Там има камери. 5 метра. 5 метра, които се усещаха като 5 години. Спрях. Не по избор. Тялото ми просто отказа да се движи. Моля те, продължи, каза той напрегнато, но тихо. Той е на една ръка разстояние. Студена пот заля гърба ми. Ръцете ми започнаха да треперят и тогава чух първия звук от него. Не стъпка, не дъх, не шепот. Тихо придърпване на плат, като ръка, в който се плъзга по груба повърхност. Милионерът спря заедно с мен. Погледът му се промени. От загриженост към онова напрежение, което мъжете имат, когато се готвят да защитят някого, независимо от последствията. Добре, каза той. Ще се обърна. Ти? Не. Не, изсъсках. Опасно е. За мен не, каза той със странна увереност. За теб? Да. Преди да успея да го спра, той бавно, много бавно се обърна назад. Аз останах с лице напред, но очите ми се напълниха със сълзи. Не от страх, а от нещо по-лошо. Усещането, че вече знаех кой беше там. Чух го как поема рязко дъх. Ти ли? Прозвуча гласът му. Мълчание. Такова мълчание, което не е празно, а пълно. С гняв, с болка, с години неизказани думи. Не мога да повярвам, повтори той. След всичко, ти? Почувствах как коленете ми омекват. Вече нямаше въздух. Нямаше мисъл. Само едно чувство, предчувствие. Разяждащо. Кой е? Прошепнах.
Моля те, кой е? Той не ми отговори веднага. Сякаш думите бяха заседнали в гърлото му. Или може би се страхуваше от тях. Чух движение, бавно, остро, като стъпка напред. Инстинктът ми се надигна. Стой! Изкрещя милионерът. За първи път гласът му беше силен, почти предупредителен. Отговорът беше още по-лош. Смях. Тих, безрадостен. Познат. Смях, който бях чувала само веднъж в живота си. Когато бягствах от човек, когото смятах за затворена страница. Дъхът ми спря. Той ли е? Успях да прошепна. Милионерът не ме погледна. Не знаех, че е още в България, каза той. Не вярвах, че ще има смелост да се върне. Този път отговорът дойде не от него, а от гласа зад мен. Същият, мъжкият, нисък, опасно весел. Не само се върнах, Мария. Сърцето ми се качи в гърлото. Върнах се за теб. Гласът му, същият този смях, който някога беше звучал просто нахален, а после стана заплаха. Разкъса въздуха зад мен и аз вече не усещах краката си. Чувствах се като малко дете, хванато в капан на място, от което няма изход. Милионерът се изправи пред мен, блокирайки със собственото си тяло пространството между мен и онзи мъж, който стоеше зад гърба ми като сянка от миналото. Сянка, която никога не е преставала да ме следва. Отдръпни се, каза охладено милионерът. Тя няма да говори с теб. О, тя ще говори, отвърна мъжът. Гласът му беше по-близо. Тя винаги говори, когато е сама. Сърцето ми прескочи. Това не беше просто заплаха. Това беше напомняне. Напомняне за нощи, в които се прибирах вкъщи и усещах, че някой върви след мен. За моменти, когато ключът ми не пасваше както преди. За дребни неща, които винаги отдавах на умора или параноя. Но не. Той бил там. Какво искаш от мен? Успях да прошепна. Той се засмя отново. Този смях, разчупен, сух, като че ли не беше използвал гласа си с години. Това, което винаги съм искал. Да довършим започнатото. Милионерът се изправи още по-високо. Тя не е сама. И няма да бъде. Онзи съм тя. Ти не разбираш. Ти си просто пречка. Милионерът направи крачка напред. Защитна, твърда, като стена. Напротив, много ясно разбирам. Тя няма да отиде никъде с теб. Ти няма да я приближиш. И ако още веднъж... А ти, прекъсна го мъжът остро. Не разбираш. С кого говориш? Тогава милионерът се обърна към мен за миг. Само миг, но достатъчен, за да видя страха в очите му. Не страх от него. Страх за мен. Мария, каза тихо. Не мърдай и не говори повече. Само слушай. Но аз вече не можех да стоя. В гърдите ми кипеше нещо. Страдание, гняв, ужас. Всичко, което този мъж някога ми беше причинил. Не можех да бъда отново онова безсилно момиче, което го остави да контролира живота й. Кажи ми защо си тук, казах през зъби. Не извиках. Гласът ми беше странно стабилен. Кажи ми защо ме преследваш. Тишина. Тишина толкова плътна, че можеше да се разреже. И тогава ти ми обеща нещо. Светът спря. Аз. Прошепнах. Кога? Преди 2 години, каза той. На онзи мост. В онази вечер, когато плачеше и ме молеше да не те оставям. Ти ми обеща, че един ден ще се върнеш. Стомахът ми се сви. Онзи мост. Онази вечер. Арката на Марица, водата отдолу, студеният вятър. Плачът ми. Да, бях там. Да, бях с него. Да, бях уплашена, но не заради него. Заради себе си. За живота, който вече не можех да различа. Но обещание? Аз никога не съм ти обещавала, че ще се върна, казах. Помолих те да ме оставиш. Не, отвърна той бавно. Ти ми каза, ще дойда, само ми дай време. Коленете ми се разтрепериха. Това не беше истина. Не можеше да бъде истина. Но в главата ми се появи картина. Разкривена, размазана като спомен, избутан на сила. Аз, плачеща. Той, протягащ ръка. А аз, шепнеща нещо, докато се опитвам да избягам от собствените си мисли. Ти припадаш често, Мария, каза той тихо. Знаеш го. И онази нощ беше една от тях. Не, не, не. И ти никога не се върна. Гласът му стана остър като нож. За това съм тук. Милионерът изведнъж вдигна ръка,
като сигнал да мълча. Стига, каза той. Тя не ти е длъжна с нищо. Какво знаеш ти? Изкрещя мъжът. Ти я видя едва тази година. Аз я видях, когато никой друг не го беше грижа. Тя ме намери, когато бях никой. Тя ми обеща да се върне. Главата ми пулсираше. Спомените, истинските, онези, които не се бяха изкривили от болка, започваха да изплуват. Лицето му, по-младо, по-слабо, изморено. Аз, отчаяна, търсеща някого, когото да спаси, за да не се почувствам сама. Ти беше уморена, каза милионерът. Тя беше дете. Дете? Мъжът изсмя се мрачно. Не, тя беше единствената истинска част от живота ми. И тогава от сенките се чу друг звук, стъпка, но не зад нас, а отстрани, от място, където не би трябвало да има никой. Милионерът се обърна рязко натам. Мъжът зад мен спря да диша. А аз осъзнах нещо още по-страшно. Те бяха двама. Двамата. Не един. Двама. Това осъзнаване се стовари върху мен като удар. Светът около мен се стесни, звукът от улицата заглъхна, а тялото ми премина в онова състояние между бягство и парализа. Място, на което инстинктите крещят, но краката отказват да се подчинят. Милионерът направи крачка встрани, за да прикрие частично пътя към мен. Погледът му беше насочен към новата фигура, появила се отляво, тъмна, неподвижна, сякаш не принадлежеше към света на живите. Само силует, но достатъчно отчетлив, за да усетя ледена струя по гръбнака си. Мъжът зад мен смени дишането си. Тежко, накъсано, като човек, който изведнъж е загубил контрол над ситуацията, макар че допреди миг го имаше. Ти не трябваше да идваш. Изсъска той към сянката. Отговор не последва. Само звук, леко приплъзване на обувка по асфалта. Милионерът повдигна ръка, за да ме задържи зад себе си. Мария, не мърдай, каза той. Каквото и да стане, остани точно тук. Но вече бях виждала достатъчно, за да разбера нещо още по-зловещо. Мъжът зад мен се страхуваше. Да, онзи, който ме беше преследвал, който твърдеше, че съм му обещала нещо, който си позволи да прониква в живота ми. Той се страхуваше от фигурата, която стоеше срещу нас. Кой е това? Прошепнах. Милионерът не ми отговори. Не защото не искаше, а защото не знаеше. И тогава сянката се размърда. Бавно, изключително бавно, като голям хищник, който излиза от укритие и решава дали плячката си струва усилието. Светлината от уличната лампа падна върху част от лицето му. И аз видях нещо, което ме накара да изтръпна до костите. Не беше непознат. И беше още по-страшно от това. Лицето му беше странно познато. Не като спомен за човек, когото познаваш лично, а като образ от място, което се опитваш да забравиш. Сякаш някога бях видяла това лице в коридор, на мост, в отражение във витрина, без да осъзная, че вече ме наблюдава. Ти, прошепнах. Аз те познавам. Новият мъж вдигна глава. Очите му блеснаха. Не жестоко, не гневно, а с болка или с студена решителност. Не можех да разбера. Остави я, каза той. Гласът му беше дълбок, дрезгав, без колебание. Не е дошла за теб. Мъжът зад мен изсъска като животно приклещено въгъл. Не ти решаваш. Тя е моя. Нещо в думите му се счупи вътре в мен. Това, моя, тежеше като окови, които отказвах да нося. Милионерът се изправи между двамата. Никой не я притежава, каза той. Ти мълчи, извика мъжът зад мен. Гласът му се пропука. Ти нямаш право да се месиш. Сянката се приближи с една стъпка. Само една. И дишането на всичките ни трима се промени. Той не е твоят проблем, каза мъжът в сянка. Аз съм. Звукът на тези думи беше като рязко отворена врата към минало, което не бях разчела правилно. Кой си ти? Защо? Защо си тук? Прошепнах. Той ме погледна. Този поглед беше странен. Не беше на враг, но и не беше на приятел. Беше на човек, който носи отговорност, която не е поискал. Защото, каза той бавно, ако той те намери, той няма да спре. Зад мен мъжът се изсмя, истерично, счупено, отчаяно. Късно е. Тя вече знае. Тя помни. Всичко помни. Но
Аз не помнех. Или не исках да помня. Какво помня? Извиках, обръщайки глава към гласа зад мен. Но не напълно. Достатъчно само да усетя присъствието му. Какво съм забравила? Кажи ми. Тишина. И тогава двамата мъже проговориха едновременно. Единият отзад, другият отпред. Моста. Падането. Погледите им се срещнаха над мен. Разбраха, че не са дошли по едни и същи причини. И точно в този момент, секунди преди някой да каже още нещо, третият мъж, този от сенките, прошепна думи, които разкъсаха всичко. Мария, не си припаднала онзи ден. Аз примигнах. Какво? Казваш. Той приближи още една крачка, вече виждах лицето му ясно. Ти не припадна. Ти скочи. Светът ми се разпадна. Думите му се забиха в мен като ледени игли. Аз съм скочила? Не, това беше невъзможно. Онази вечер на моста беше мъглива, студена, далечна като лош сън. Винаги бях вярвала, че съм припаднала, че съм загубила контрол за миг, че нищо от онова не е било истинско. Но сега двама мъже стояха срещу мен и говореха. Сякаш знаят повече за собствения ми живот, отколкото аз самата някога съм знаела. Какво имаш предвид? Прошепнах. Аз никога... Той не ме остави да довърша. Ти беше сама. Беше уморена. Беше загубена. И онзи ден ти реши, че не можеш повече. Не. Главата ми се завъртя. Стомахът ми се сви. Дъхът ми се скъса в гърлото. Не може да е истина. Не може да съм го направила. Не може... Лъжеш, извика мъжът зад мен. Лъжеш както винаги. Тя не е скочила. Аз бях там. Аз я хванах. Аз я спасих. Ти никога не си бил на този мост. Ти само гледаше отдалече. Гласът му пропука въздуха. Не беше уверен. Беше ревнив, панически. Милионерът стоеше между тях, напрегнат като струна. Очите му шареха от единия към другия, сякаш се опитваше да събере парчета от истина в хаоса, който се разгръщаше пред нас. Спрете! Гласът ми беше толкова тих, че сама едва го чух. Просто спрете! Но те двамата вече не слушаха мен. Сянката, човекът отляво, направи още една крачка напред. Светлината улови лицето му. Остри черти, лека брада. Поглед, в който имаше повече умора, отколкото гняв. Аз бях там, каза той. И видях всичко. Не бях близо, да. Не можех да стигна на време. Но видях, че не ти прилоша. Не се подхлъзна. Ти направи крачка. Една. Сама. Не, това не беше вярно. Аз никога не бих. И въпреки това в главата ми изплува картина. Толкова кратка, толкова болезнена, че едва поех дъх. Аз на парапета. Вятърът, който ме блъскаше. Сълзи, които размазват света. И едно единствено изречение, което крещи вътре в мен. Няма кой да остане. Закрих уста с ръка. Не, аз не помня това. Защото не искаш да го помниш, каза той. А той кимна към мъжа зад мен. Те излъга. Той се появи, да, но не те спаси. Не те докосна. Не стигна на време. Лъжа. Гласът зад мен отново се изви. Тя беше моя. Аз бях единственият, който я разбираше. Аз я държах. Аз я върнах. Ръцете ми започнаха да треперят. Какво става? Попитах, обръщайки се към милионера, търсейки единствения човек, който не се опитваше да ме притежава чрез миналото ми. Той се наведе към мен. Гласът му беше тих, но дълбок. Мария, има неща, които двамата крият от теб. Но това, което казват, не е само за онази нощ. Трепнах. Какво искаш да кажеш? Лицето му стана по-сериозно. Той кимна към мъжа зад мен. Не те е преследвал от 2 години. Аз замръзнах. Какво? Милионерът поедах. Той те преследва от 8 години. 8 години. Чувствах как земята под мен се разпада. Дишането ми се разкъса. Колко? Как? Защо? Сянката се намеси. Не само той. Милионерът рязко се обърна към него. Какво означава това? Но този път мъжът в сянка гледаше само мен. Само мен. Очите му бяха пълни с нещо, което ме изплаши повече от преследвача ми. Съжаление. Мария, каза той тихо. Ние двамата те следим отдавна. Милионерът застина. Аз онемях.
Защо? А тогава той произнесе изречение, което пренареди цялата ми реалност. Защото онази нощ ти не беше сама на моста. Сърцето ми падна. Какво? Какво казваш? Мария, прошепна той. Ти не скочи сама. Някой ти помогна. Времето спря. И аз знам кой беше. Думите му се стовариха върху мен като удар в гърдите. Някой ми е помогнал да скоча. Не можех да ги побера в ума си. Цялото ми тяло реагира с отвращение, с неприемане, с чиста паника. Не беше така. Не можеше да бъде. Не може някой да е стоял зад мен, да ме е докоснал, да ме е избутал, без да го помня, без да го осъзная, без да съм го видяла в кошмарите си. Не, прошепнах. Не е истина. Аз бях сама. Бях само аз. Сянката мъжасчи мъжът отляво. Поклати глава. Все така бавно, все така тежко. Сякаш носеше заедно с думите си и цялото ми минало, притиснато към гърдите му. Не, Мария. Не беше сама. Милионерът напрегна рамене. Кажи името му, каза той остро. Кажи му името най-сетне. Няма време за игри. Сянката погледна към него за момент, после обратно към мен. Не е време. Тя не е готова. Гласът зад мен, преследвачът, този, който твърдеше, че ме е държал, че ме е спасил, че съм му обещала нещо, което никога не съм искала да обещавам, избухна в ярост. Лъже. Аз бях единственият там. Аз. Не той. Не още един. Тя беше моя. Тя ме избра. Не съм те избирала, казах. Гласът ми беше слаб, но твърд. Чувствах как някакво парче от мен се връща обратно. Не сила, не смелост, а чистата, болезнена истина. Аз. Никога не съм те избирала. Той се разсмя, дълбок, изкрящ от ревност и лудост смях. Ти нищо не помниш. Нищо. Очите му горяха. Ръцете му се движеха нервно. Той не беше същият човек в спомените ми. Онзи, който беше уморен, счупен, търсещ утешение. Този мъж беше друг. По-тъмен, по-наблюдателен, по-опасен. Кажи! Изкрещя той към мъжа в сянка. Кажи и истината, ако смееш. Сянката направи крачка, толкова близо, че вече можех да видя линиите по лицето му, тъмните очи, които изглеждаха сякаш са виждали твърде много нощи без сън. Истината, каза той бавно, е, че онази нощ 3 бяхме на моста. Светът около мен се разтвори. 3? Не може. Кой беше третият? Прошепнах. И тогава милионерът замръзна. Не мъжът зад мен. Не мъжът в сянка. А милионерът. Очите му се разшириха. Лицето му побеля. Тялото му леко се наклони напред. Сякаш някой беше издърпал въздуха от дробовете му. Не, каза той почти без глас. Не може да е той. Сянката го погледна. Ти знаеш името му. Знам, защото... Милионерът спря. Сякаш думите бяха бодлив тел в гърлото му. Защото той беше с мен онази вечер преди да изчезне. Аз усетих, че започвам да губя почва. Кой? Попитах. Кажете ми. Но отговор не получих от никого от тях. Отговорът дойде. От улицата. От звук. Леко, метално щракване. Като ключ, поставен в ключалка. Всички 3 се обърнаха едновременно. Аз също. Този път не можех да спра тялото си. И видях силует. Силуетът на мъж, стоящ на отсрещния тротуар. Мъж, когото познах мигновено, въпреки че бях убедена, че никога повече няма да видя лицето му. Мъж, когото бях погребала в себе си. Мъж, когото вярвах, че вече не е сред живите. Той се усмихна. Първата му усмивка от 8 години. И прошепна през улицата, толкова тихо, че сякаш думите му се плъзнаха по въздуха. Здравей, Мария. Коленете ми се подкосиха. Милионерът прошепна зад мен. Не може да бъде. Мъжът в сянка каза. Казах ти, че се върна. А преследвачът? Той не каза нищо. Защото и той беше вцепенен от страх. Но аз най-после разбрах защо. Силуетът на тротуара направи една крачка напред. И произнесе думи, които разкъсаха остатъците от света ми. Аз бях третият. Думите му продраха въздуха. Сякаш бяха направени от метал. Стоеше там, на отсрещния тротуар, под уличната лампа,
която хвърляше сурова светлина върху лицето му. Лицето, което никога не мислех, че ще видя отново. Лицето, което символизираше всичко, което бях загубила, всичко, което бях изгубила от себе си и всичко, което се опитвах да забравя. Тялото ми отказа да се подчини. Коленете ми умекнаха, гърдите ми се стегнаха, дъхът ми се изгуби. Милионерът сложи ръка на кръста ми, за да ме държи права. Двамата мъже, преследвачът зад мен и сянката отляво, дори не помръднаха. Всички гледаха един и същи мъж. Един призрак. Една рана, която никога не бе зараснала. Ти... прошепнах. Ти... беше мъртъв. Той се засмя тихо. Не злобно. Не истерично. А... уморено. Уморено по начин, който се впи в кожата ми, без да я докосва. Не, Мария, отвърна. Бях изчезнал. Това е различно. Сянката до нас направи крачка напред, внимателно, предпазливо, като човек, който се приближава към животно, готово да нападне. Не трябваше да се връщаш, каза той. Обеща ми, че няма. Промених плана си, отвърна третият. И причината стои точно до теб. Сърцето ми се сви. Аз, прошепнах, макар че въпросът беше излишен. Той кимна. Бавно, без да откъсва очи от мен. Защото онази нощ ти не скочи сама. И знаех, че един ден трябва да ти кажа истината. Преследвачът зад мен избухна. Лъже! Той лъже! Аз бях там. Аз я държах. Аз я чаках. Той дойде след всичко. Аз бях този, когото тя извика. Аз бях... Ти беше момче. Прекъсна го третият спокойно. Опитваше се да спасиш някого, когото не разбираше. Тя не те избра. Тя избяга. Преследвачът изрева като ранен звяр. Не от гняв, а от унижение. Милионерът се изправи между мен и улицата, но третият само повдигна ръка. Не ме е страх от теб, каза милионерът твърдо. Трябва да бъде, отвърна третият. Ти нямаш представа какво предстои. Какво предстои? Прошепнах. Какво искате всички от мен? Третият вдиша дълбоко. Искам да си върнеш спомените. Сянката се напрегна. Не още. Тя не е готова. Готова е, отвърна тихо третият. Истината е вече тук. Всички сме тук. И тогава погледът му се промени. Очите му станаха по-мрачни, по-тежки. Мария, онази нощ не скочи сама. Студ премина по гръбнака ми. Някой беше зад теб, продължи той. Някой те докосна. Ти се обърна. Позна гласа му. Позна ръката му. Чия? Гласът ми беше едва дишане. Чия ръка? Сянката и преследвачът едновременно направиха крачка назад. Милионерът не. Той остана неподвижен. Тишината се разтегли, тежка като камък върху гърдите ми. Третият изрече името. И аз сякаш престанах да бъда човек. Пулсът ми спря. Въздухът се разтвори. Тялото ми се разпадна. Не чух как преследвачът изсумтя. Не чух шепота на сянката. Не чух как милионерът изруга тихо. Защото името беше невъзможно. И беше всичко. Той произнесе. Това беше твоят баща. Не можах да дишам. Не можах да помръдна. Не можах да говоря. Милионерът ме хвана за рамото. Мария, чуй ме. Но вече бе късно. От улицата се чу второ щракване. По-силно. По-близо. Третият се обърна рязко. Сянката също. Преследвачът зад мен изкимтя. И аз видях силует да излиза от тъмнината зад нас. Силует, по-висок от всички тях. Силует, който познавах дори без да виждам лицето. Бавно, той пристъпи напред. Мария, каза той. Гласът му беше всичко, което някога бях обичала и всичко, от което се страхувах. Не вярвай на никого. Истината не е в думите им. Третият се опита да го спре. Той само вдигна ръка и произнесе думи, които разбиха всичко. Аз не те бутнах. Тялото ми се разтрепери. А после ти сама поиска да скочиш при мен. Светът ми се срути.